разговаряхме, какво сме говорили, порадете ми, не искате да знаете. Понеже някои хора се упражняват на тази тема, ще имат право да се упражняват на тази тема, когато застанат срещу такива хора, поемат им ангажименти и видят за какво става въпрос, ако могат да го преживеят след това. А иначе, това, което е важно за българската прокуратура и за мен като главен прокурор, ще продължа да го повтарям, е да се направи възможното и невъзможното, за да има справедливост за българските граждани. И аз ще се постарая да е по този начин. Важното, което трябва да кажа на българските граждани, и с това, което говорихме с тях, не са отделните случаи. Те много добре разбират тези хора, че трябва да се решат причините, за да няма последствия. Също като бащата в Шумен казаха, че дори едно дете да бъде спасено за в бъдеще от техните усилия, всичко ще има смисъл. И българската прокуратура ще направи всичко възможно, за да защити всеки един български гражданин в рамките на правомощите си и се надява да бъде подкрепено от гражданите и от гражданското общество. Но, за да се случи това нещо, се връщам на това, което наричам диалог между институциите и това, че следва да свършат своята работа и други институции, и други власти. Критична точка се намираме за определени законодателни промени в интерес на българските граждани, за борба с престъпността и всичко това, което ни залива. Аз го говоря повече от 2 години. Прокуратурата го говори повече от 2 години. Така че се надявам най-после да бъдем чути, за да може тези неща повече да не се повтарят. И това, което ще завърша, отново ще кажа, българската прокуратура, аз лично, ще направим всичко възможно тези случаи да не продължават и да намалим тази престъпност, която залива българските граждани. Очакваме всички български институции да ни подкрепят, защото би трябвало да работят в интерес на българските граждани. И се надявам, че те ще участват в разговор в интерес на българските граждани, няма да гледат личния си, корпоративни си или политически си интерес и няма да ги е страх, защото явно някои политически формации ги е страх. Страх ги е, че нямат аргументи, страх ги е, че ще се изложат, защото нямат аргументи при един диалог с прокуратурата и затова предпочитат да калкулират по-малки щети, като не се срещнат. Благодаря ви. Дин Гешев, знаете ли дали прокуратурата е протестирала първата присъда? Протестирана е.